То пък какво иска? Нашмъркан лайнар. То пък Киро, кога си поверва толкова ще го еба в мишката. Очите носят злоба. За какво толкова се напъше да излиза, като не си знае текста? Мършо! Слизи оттам да те вим, бе! Какво ще стане, бе? Като ме застрашат Вадим Чук, стъпил съм много тежко фука. Пикая, господин полицай. Че той е дилър. Нали хва... Стела. Стела? Пуснеш свиня! Ако не пуснеш цял живот ще го... Ще меба майката ушевска. Какво става от тук, бе? Сте се ебали. Правиме скокала с куките. Заеме и ги изгърбиме. Си виновна. Мръсните куки ни наприха куркапан. Да не мисля, че за пръв път ни арестуват, бе, бате. По-добре да си носим костюма в съда, отколкото в ковчега. Хвърлих белто в кенефа. В принцип, на такива събития правиме фристайл, да забавляваме хората. Пълна програма. Мани, не е смешно. Стефчо е спешното по принцип. Той добре ли? Добре, изяде някой съчми в газа. Може да дарите храна, консерви или да разходите кучетата с нашите доброволци. Може да помогнете с консерви, храни или да разходите кучетата с нашите доброволци.